Здрасти, Ана. Аз съм с права коса. Виждаш ли? Къде е Ана? Аз не я виждам. Няма я, ние правим клипче в момента. Ами ти не ми каза, че го правим за нея. Казах ти, че го правим за нея. Не съм чула. Покажи култа. Нека го скриваш, защото го будиш. Там е могъщо чудовище, което ще ни убие. Няма да е чудовище, ще е нещо много по-зло. Смисъл, аз прочетох какво пише отгоре. Ще бъде истински отгоре. демон, и го събудих. Тя събуди злото. А отпред има колони, които стават жертвоприношенията. Да. Записваме клипче, защото Диди прочете ето това нещо. Чакай, снимаме с това. Да. А тя е обладана. Преди 5 часа беше абсолютно нормална. И сега правя така. Не! Беше нормална. Беше приятно те познавам. Сигурно съм да, ако се видиш отстрани. По принцип съм чаровна, просто сега съм малко така. Ама защо? Ти не си такава, какво ти е? Отговори ми веднага на въпроса. Не, просто ми е некомфортно с невисоки обувки. Сигурна ли си, че е просто? Само заради това ли е? Признай. Какво прави преди да дойдеш? Защото преди един час говориш абсолютно различно. Какво се случи? За този един час? Не бе, нищо не се е случило, честно. Просто разстроих, че няма ходим в хотел и съм на високи обувки и ми казаха, че ходим в гората на камък. Мярато има в хотела, трите. Аз съм на Вита. Да, без това ето там долу. Някъде там долу. Някъде зад мен долу е Сабин. Да, е тук. Отзад, той е там. Аз съм тук. Ще го намерим спокойно. Аз ще ги избия всичките шпак. Нямаме кола. Ето ли ще ни кара? Да, ще влезем направо в мотела с нея. Никакъв проблем. Добре. Беше ми приятно. Ако се позбавим още половин час, ще им свърши интеркултура. И винаги после само ще пият отвънка пред хотела. Аз съм убедена. Ще минем да ги видим. Не виждам друг вариант. Бато сега честно, аз ще го такова става шпако. Той Кой? колко да пищи, ще ми помага. Кой ще убиваме? Той дето кара БМВ-то и сила. Как се казваше? Той е отвратителен. Това е най-отвратителният човек на света. Досаден имаме предвид. Не е лош човек, но е много досаден. Той не млъква, той като почне да говори не млъква. Нашето начин не млъква. Той може да каже 1000 думи в рамките на 4 секунди. Минимум. Сериозно, ти си нямаш да представя какъв товарач. Абсолютно пълен. Ти цяло есен написа с него.